И здравейте хора! Аз съм Turtle Games и днес сме тук. И днес съм тук с вас в поредно видео с поредицата легендарни автобуси брой 6, както казах. Както сигурно сте видели на страницата, ако ги събирате. Това е Татра T500HB. Тук вече също както обикновено не пише кой е следващия брой. И аз викам да отваряме автобуса. Но преди да отворим автобуса, хора, имам един въпрос към вас. Можем ли да направим 300 абоната? Да или не? Съжалявам, просто не качвам видеа, защото не знаем какви да бъдат. И къде? Но да се върнем към автобуса. Ето го. Ето е татрата. Да фокусира. Ето. Логото се вижда тук. Надписа също. Тук пише също за модела. Мащаб 1:72, както винаги. Направено в Бангладеш. Ето тук има две гуми отзад. И тук също, и тук една. Тук пише T500HB, пише тук. Има багажник. А тук отвътре е шофьорското място. И тук отвътре също има още места. И тук естествено вратата. Но сега нека разгледаме списанието и само е тази камера да я опара малко, че иска да се нагласи. Ето го, ето е Татрата T500HB от 50-та година. Успешният планински автобус. Ето е нашата Татра. Ето е тук пак. Ето тук как изглежда отвътре. Ето тук също на шофьорското място. Вижте. Тази е в зелено-сиво. Има ограда. Помисля си, че това са някакви дръскотини, поне за момент. А това е логото Татра. Ето. Това е логото на Татрата. И тук техническите данни, както винаги за Татрата. Двигателя какъв е. Ето тук също има някакъв камион. Тук как са се произвеждали. Тук пише за двигатели и пак технически данни. Може би това е човека, който е произвел Татрата. Това тук би трябвало да е кола, защото едно време така са изглеждали колите. Преди доста време, 1920-30, някъде там. И вижте, тук също има автомобил. Тук също има някакви пожарникарски камиони и други. И с това приключва списанието. А сега да отворим Татрата. И ето хора, ето го автобуса. Тук също отпреде пише 500HB, както видяхте бързо. Ето тук е шофьорското място. Вратата се вижда, но не се вижда много добре. Ето логото на Татра. Тук също има врати. Тук също има багажник, който е направен доста реалистично и като го погледнеш, мислиш, че все едно ще се отваря. И доста съм доволен от този автобус. И тук отново намираме нормалното слагане, а не както на 4-ти брой на ЗИСа, но мисля, че това важи само за по-малките автобуси. И хора, това беше клипа. Ако искате още такива клипове, праскайте лайка и не ги изпускайте. А от мен чао!